Дългоочакваната театрална поема «Цигуларката на Бога» бе представена за първи път на Софийска сцена, след което се състоя и нейната премиера в Казанлък. Идеята спектакълът да бъде част от афиша на Общински театър Любомир Кабакчиев е на неговия директор Димитър Кабаков. Последната новела на Стефан Цанев е написана специално за Доротея Тончева, която отново се завръща на театрална сцена. Партнира и младият актьор от театър Любомир Кабакчиев Петър Петров. Този спектакъл цели е една философия. Просто те не може да се каже каква е философията, защото там се преплитат много неща. Основното нещо, това е размисъл върху смисъл на изкуството и на хората, които създават това безсмислено, но красиво нещо, наречено изкуство. И тези, които се обричат на това велико нещо и които си дават живот за това. Това е горе-долу в общ текст. Това не е сюжетна пиеса. Това не е пиеса, която може да се похвали с смешки и с така забавни ситуации. Това е пиеса за размисъла. И който човек има сетивност, винаги може да бъде докоснат от този, мисля, мъдър текст на Стефан Цанев. Вие с този спектакъл се завършили отново на театралната сцена с главна роля. Какво е усещането? Аз никога не съм напускала театралната сцена. Смисъл такъв, че има моменти, когато човек не бива непрекъснато на всяка цена да присъства, без да има какво да каже, само и само за да го забележат. Аз затова и много рядко давам интервюта, защото не искам да го условя. Просто трябва да имам повод, трябва да имам какво да кажа, трябва да знае за какво се боря в този живот, защото много колеги мои просто искат да се появят, за да не ги забравят. А забравата е тогава, когато човек се отпусне и се примири и няма какво да каже. Просто се прави на шут само и само да се забавлява с публиката и да забавлява себе си и да не напомня за себе си и така нататък. Това аз не го обичам. Така че това, че вие го наричате завръщане, може би е така. Може би в вашите очи е така и в очите на публиката, на моята публика, но моята публика вече е друга, тя е подменена, вие сте млади хора. А моята публика преди беше друга. Така че аз по някакъв начин се опитвам да поддържам духа и нивото в поколенията, които... Докато имам сили, разбира се, да работя. Аз не съм вечна тамбър. Просто дай Боже, он е отгоре. Да ми даде тая възможност да изиграя още други неща. Как се сработих ти с режисьора и с младия актьор Петър Петров? Ами аз още като прочетох текста, много исках да направя това представление с млади хора. Другото, като че ли малко би ме уморило, защото щеше да повтори нещата, които аз вече знам. А тази провокация беше толкова точна и толкова искрена и истинска, че аз просто не бих могла да помечтая за нещо по-приятно, което ми се случи в процеса на работа с Мартин Киселов и с Петър Чо Петров. Просто това беше един празник, всяка репетиция, празник за душата, празник с прекрасни, верни очи, които те поглеждат и въобще и чувството ни за хумор и всичкото ни, приятелството просто е велико нещо в нашата работа, защото без единомислие не може да има театър. Просто ни станахме единомишленици и това е хубаво. Режисурата и сценографията са на Мартин Киселов. През месец декември, непосредствено преди Нова година, спектакълът «Цигуларката на Бога» ще бъде игран отново в София.